е Сливен. Сливен след управлението на Йордан Лечков, на кмета, който разкопа града, беше осъден за неспазвани процедури, бяха спряни европейските пари. По две години града изглежда точно така разкопан, когато няма дъжд и вятър, се вдига страшен прах. Всяко трето дете в Сливен се разболява от астма заради прахоляка. Същия кмет е отново кандидата на ГЕРБ.